За да пусна първата рекламна кампания от първата бизнес града, бизнес портфолиото Йога и баланс, където е създаден първия етаж, първия рекламен акаунт Реклами Радост. Ето, когато съм в бизнес настройките и привключа на бизнес портфолиото Йога и баланс, виждам, че в ад акаунтите, рекламните акаунти, е създаден този рекламен акаунт. Единият вариант е през този бутон вдясно горе да отворя рекламния акаунт през Ad Manager. Тоест, за да започна да рекламирам и да правя рекламни кампании, тази дейност по рекламирането се осъществява през този рекламен панел за пускане на реклами Ads Manager. Този рекламен панел е като бизнес зала, в която се прави разпределението и избора от кой рекламен акаунт искам в момента да започна да пускам реклами. А в последствие също оттам мога да ги наблюдавам. От Ads Manager избирам дали искам да пускам реклами чрез рекламния канал, рекламния акаунт Реклами Радост, от друга сграда, примерно от рекламния акаунт Екскурзии или от някои от другите етажи, когато в последствие има следващи рекламни акаунти. Или пък от личния рекламен акаунт, който се създава още с направата на личен профил на всеки човек. Сега ще покажа как се стига до този рекламен панел, тази бизнес зала, откъдето се извършва цялото рекламиране и как се прави избора от къде точно, от кой рекламен акаунт да се пускат реклами. Единият вариант да се отвори този рекламен панел е през рекламните акаунти, като се отвори този раздел и се вижда в горния десен ъгъл Ads Manager. Ако натисна върху този бутон Ads Manager, директно попадам. Прехвърляме в този рекламен панел. Другия вариант е чрез линк, който може директно да отваряме или да запишем някъде като бутон за бърз достъп на десктопа си или някъде на лентите за бутони за бърз достъп. Ако отворя този линк в нов прозорец, попадам отново в този панел за рекламиране Ads Manager. Дава ми предупреждение, че нямам добавен метод за разплащане, нямам добавена карта за разплащане, но аз няма да добавям, защото това е само тестово създаване на рекламни кампании. Друг вариант е, когато човек е в личния си профил, тук в лявото меню се вижда Ads Manager. Натискам на него, на този бутон, и така също се достига до рекламния панел. Много често, когато влезем в Facebook Ads Manager, попадаме директно в личния си рекламен профил, а при включването става от тук. В падащото меню ще видим всички наши рекламни профили, и личния, и бизнес профилите ни. Тоест, както личния, така и колкото изградени бизнес профили рекламни имаме в Meta Business Manager. Ако не видим, че не сме привключили и останем в личния си профил, може да започнем да изграждаме кампания и когато достигнем до етапа да добавим пиксел, ще се чудим защо нямаме вариант да изберем пиксела, който сме създали, но просто не сме в правилния профил. Затова тук се проверява и се привключва към желания от нас профил, бизнес профил. Всяка рекламна кампания, която създаваме, е като папка класьор
на която е важно да сложим заглавие, което би ни ориентирало, за да можем, когато станат много рекламните кампании и искаме да отворим някоя от тях и да видим някакви детайли в нея, да знаем коя рекламна кампания търсим, коя папка да отворим. Заглавието да ни ориентира. И така всяка рекламна кампания е една папка, в която има подпапки, които на български са наречени набор реклами. Сякаш в папката класьор има папка Job 1, 2 или колкото искаме, може да са много. И във всяка от тези папки Job има по няколко реклами, по една или по няколко или по колкото искаме реклами, които сякаш са листите, които слагаме в папката Job. И това са основните 3 нива. На първото ниво, ниво кампания, се настройва как искаш да рекламираш. Дали за продажби, дали за събиране на хора за имейл лист, за да им събираш имейлите, дали за да привлечеш клиенти или просто посетители в сайта си. Тоест за трафик. На второто ниво, Ad Set, избираш кого искаш да таргетираш, към кого ще насочиш рекламата си, какви интереси да имат тези хора, на каква възраст да са и други настройки, които се правят тук и ще ги разгледаме. И на третото ниво, реклама, определяш какво искаш да видят хората. Какво изображение или видео и с какво послание към тях да бъде то. Ето как изглежда рекламния панел и на български. 3 компонента: кампании, набор реклами, реклами, кампанията, папката класьор, папката Job, набор реклами. Можем да имаме колкото ние си преценим, че искаме подпапки. Папката Job, набор реклами, Ad Set. И във всяка от тях ние преценяваме колко реклами искаме да добавим. Колко броя реклами? 1, 2, 3, 10, колкото решим. И това всъщност до голяма степен е хубаво да го съобразяваме с бюджета, който имаме. От бутона създаване сякаш взимаме нова папка класьор и я надписваме с основните указания. Какъв тип рекламна кампания ще бъде тази папка. Отгоре отново ми напомня, че не съм добавила карта за разплащане. В първата настройка, тип закупуване, има 2 варианта – аукцион и достигане и честота. По подразбиране, тук настройката е аукцион. По-добрия вариант е това за малки бизнеси и за по-неопитни в рекламирането бизнеси. Като аукцион е тип наддаване, в което се съревновавате с други рекламодатели, които също искат да привлекат към рекламите си същите хора, които и вие искате да достигнете и да привлечете към рекламите си. Докато в варианта достигане и честота, там има повече предвидимост, какво точно искате да платите за наддаването, за да си предвидите по-точно резултатите, но е по-подходящо за големи брандове с големи бюджети. В следващите настройки указваме на Facebook как искаме да рекламираме спрямо целите, които искаме да постигнем. Ако искаме осведоменост, това е първия вариант. Осведоменост значи, че искаме възможно най-много хора да виждат и да се запознават с бранда ни, така че да станем по-разпознаваем бранд. И това осведоменост е добър вариант за големите брандове с много големи бюджети, които са склонни да пръскат бюджет просто за да бъдат по-разпознаваеми, без някаква по-различна цел, като продажби или събиране на имейл лист или нещо друго, което е ценно, когато даваш пари да получиш насреща. Втория вариант, трафик, значи, че искаме възможно най-много хора, Facebook да привлече възможно най-много хора, които да влязат в сайта ни или там, на където искаме да ги насочим.
В избората ангажиране, ако посочим ангажиране, значи, че искаме Фейсбук да открие хората, които възможно най-много ще харесват, ще коментират поста ни или съдържанието ни. И това ще е крайната ни цел. Фейсбук така ще го разбира, че искаме просто това. Ангажиране, харесване няма да ни доведе хора, които да купуват, защото ние сме избрали ангажиране. Затова принципът тук е да кажем на Фейсбук точно какво искаме да постигнем. Ако искаме продажби, отиваме на продажби, избираме продажби. Ако си мислим, че ще изберем трафик и ще влязат много хора в сайта ни и все някой от тях ще купи, не е точно така. Защото когато избираме трафик вместо последното, което е продажби тук в разделите, ако изберем трафик, Фейсбук наистина ще вкара много хора в сайта ни, но ще бъдат хора, които са от типа разглеждащи. Преглеждат набързо и изчезват. Фейсбук много добре знае кои са хората, които купуват, защото наблюдава поведението им и ще ни ги прати само ако изберем продажби като наша цел. Ако си мислим, че ще изберем ангажиране и от ангажиращите се ще има и много, които ще купят, това може съвсем да не е така. Защото Фейсбук ще подбере хората, за които знае и наблюдава, че много лесно харесват, споделят, може да коментират, но не предприемат нищо друго, като покупка или да се запишат в някой нечий имейл лист. Така че всъщност най-ценни тук са избора потенциални клиенти и продажби. Това най-често се избира от сериозно рекламиращите с цел да имат продажби, защото повечето от нас целят това, да имат продажби. Потенциални клиенти се избира, ако искате, например, да съберете имейли на хора, или ако ресторант рекламира, или фитнес клуб, там рекламата цели обаждания по телефона, например. Но тези обаждания после могат да доведат до продажби. Затова и раздел е потенциални клиенти. Ако предлагате някакво безплатно ръководство или вебинар, събирате имейлите на хората, то пак е с цел те да станат ваши клиенти в последствие. Другия избор е реклама за инсталиране на някакво приложение и продажби, най-последното, директно указва на Фейсбук, че искате да ви изпраща хора, които да купят. И плащате точно за това. Като вече дали ще купят, зависи как точно е подготвена вашата оферта. Това вече зависи от вас. От Фейсбук се иска да намери хора, за които се знае, че по-често от другите купуват, когато видят някакво съдържание, което отговаря на интересите им. Аз тук избирам продажби и продължавам напред. Двата избора тук са между ръчно настройване на кампанията и оставяне или отгоре, което е Advantage Plus. При него оставяте на Фейсбук изцяло да прецени как да организира кампанията ви и какви хора да достигне и да насочи към офертата ви. Тоест, там не полагате усилия вие да настройвате кампанията стъпка по стъпка, но пък имате най-малък контрол. Фейсбук решава. От отзивите, които виждам от хора, за сега това е вариант, този начин да оставите Фейсбук да реши как да организира кампанията ви, е по-скоро за по-напреднали с рекламирането бизнеси, които вече са натрупали голям брой продажби или влязъл трафик в сайтовете им и пиксела им вече е добре обучен какъв тип хора да търси и да привлича.
За да знаем как да направим настройките си и да имаме контрол, избираме ръчно настройване на кампанията, защото иначе по подразбиране е автоматичното. Избираме ръчното, като кликаме на него и продължаваме напред. В този етап все още сме при настройките за кампанията, папката ни, основната ни папка. Тук посочваме името на кампанията, за да е такова, че да ни ориентира, когато се натрупат много кампании и искаме да отворим някоя, да знаем коя е тази кампания. Аз пиша йога курс чакри, а може да и датата обикновено си добавям, за да имам някакъв ориентир, кога е вървяла кампанията. По-отдолу проверяваме дали нашата реклама попада в категория от категориите, които се водят по-специални за Facebook и има по-различни изисквания за тях. Това са кредити, реклами за работа, реклами за недвижими имоти или свързани с политическа дейност и социални въпроси. Най-често хората, които рекламират, не попадат в тези категории. Следващия раздел отново виждаме какво сме избрали. Тип рекламиране аукцион, където се съревноваваме с наддаване с другите рекламодатели в нашата ниша. Рекламираме с цел продажби. Отдолу има вариант да включим каталог, ако сме направили такъв. Каталогът е начин да рекламираме наши продукти, като направим нещо като галерия от няколко наши продукта, сред които се разлиства в самата реклама и хората могат да ги преглеждат. Ако сме онлайн магазин за повече продукти, например. АБ тестът е също за по-напреднали с по-голям бюджет, като е вариант да се види каква ще е разликата в различни версии на нашата реклама, но наистина трябва човек да има по-голям бюджет за експерименти, тестове. И остана последната настройка тук. Сега, след като кампанията е създадена, тук горе се вижда името на кампанията и под нея автоматично са създадени един ad set, папката Job, подпапка на главната папка класьор и на третото ниво един раздел за една реклама. Тоест със създаването на кампанията автоматично се създава към нея един раздел за набор реклами и един раздел за една реклама. И постепенно ние може да ги увеличим на колкото си искаме. Колкото искаме набор реклами и колкото искаме реклами вътре в набора реклами. На места дори виждам AdSet преведено като рекламно гнездо, в което вече се поставят рекламите, отделните реклами. И докато още сме в настройките на кампанията на основната, главната ни папка, която съдържа останалите, можем да определим дали искаме бюджета ни да се разпределя на ниво кампания. Този начин на разпределяне на бюджета се нарича CBO, което значи, че ако на ниво кампания изберем да дневно, всеки ден да харчим по $30, Facebook ще разпределя тези $30 между всички наши AdSet рекламни набори под папките и между всички реклами. Но това разпределение няма да е поравно. Facebook ще преценява къде има най-голям потенциал да получим резултатите, които сме посочили, че искаме. Ако искаме продажби, Facebook ще види постепенно коя реклама се представя най-добре, в кой AdSet е по-добре да насочи по-голяма част от средствата ни. И така може да се окаже, че към един AdSet е насочена голяма част от бюджета ни за сметка на другия AdSet, като Facebook преценява това, за да ни осигури това, което искаме.
най-много продажби в случая. В другия случай, ако разпределим бюджета на ниво AdSet под папките и такава кампания ще бъде обозначена като ABO, AdSet Budget Optimization, ще имаме повече контрол. Ние да определим във всеки набор реклами точно колко да харчи за ден или за определен период. Да кажем, първия набор реклами да харчи по $5 на ден, втория набор реклами $10 и по този начин задаваме точно колкото преценим, че искаме да бъдат изхарчени, без да оставяме на Facebook да взима това решение. Ето и как се правят тези настройки на ниво кампания. От Advantage Campaign Budget се натиска бутона Off, за да стане на On. И виждаме полето, в което въвеждаме колко искаме да бъде дневния ни бюджет, ако решим, че искаме всеки ден да харчим определена сума. Иначе, отпадащото меню тук може да определим, че искаме бюджета ни да е за цял период, за някакъв период от време. В случай, че искаме дневен бюджет на ниво кампания, $30, въвеждам 30 и кампанията ни вече изглежда с тези настройки по този начин. Името на кампанията, която е добре да добавим и за какво е, дали е за продажби, дали е за трафик, за съобщения. Може да добавим, че сме определили като CBO и каква сума сме определили, посочвам тук, което не е задължително да се пише в заглавието на кампанията, наименованието й. Но така знаем, че за тези $30 всеки ден Facebook ще ги разпределя както прецени между всичко съдържащо се в тази папка, като реклами и AdSet. В следващата настройка, стратегия за предлагане цена на кампания, по подразбиране се вижда най-големият обем. В падащото меню се виждат още варианти. Най-големият обем значи, че Facebook ще изразходва парите ни така, че да постигне възможно най-много от желаните от нас резултати за сумата, която сме определили. Другите възможности за избор тук са да изберем втория вариант, при който задаваме на Facebook някаква средна сума, към която да се придържа, когато ни осигурява искания от нас резултат. Тоест, ако в момента искаме продажби, задаваме, че искаме тези продажби на цена, която е малко над или малко под определена зададена от нас сума. И в третия вариант, Bid Cap, това значи, че поставяме горна граница, тавана, над който не искаме Facebook да харчи от нашия бюджет за придобиване на продажба в случая или резултата, който искаме. Ако сега започваме с рекламирането, може да е най-добре да започнем с варианта най-големият обем, което е за осигуряване на колкото може повече продажби за предвидения от нас бюджет, за да можем да се ориентираме колко струва придобиването на един клиент и да натрупаме повече информация. По-отдолу, където е показване на още опции, има вариант да насрочим увеличаване на бюджета в някакви часови диапазони или конкретни дни, в които знаем, че хората, до които искаме да достигнем с рекламата си, са по-активни и можем да зададем в тези часови диапазони или дни да изразходваме повече бюджет. И когато преценим какви настройки искаме да направим на този етап на настройване на кампанията, продължаваме на следващото ниво, където е AdSet. Набор реклами. В случая ще изключа
това задаване на бюджета на ниво кампания и ще задам конкретен бюджет на всеки отделен адсет. Като при включването между тези различни нива на кампанията може да се случва или от тук направо, където е името на адсета и рекламата, или от бутона напред. В случая, ако искам да продължа към адсет, натискам бутона напред и виждам, че тук вече в синьо е показано, че съм на следващото ниво и започвам да изграждам първата подпапка, първият адсет, набор реклами. И започвам с настройките на това ниво адсет, като първо оказвам къде искам хората да отиват след като попаднат на рекламата ми. Тъй като рекламирам през рекламния акаунт Реклами Радост, чрез Ads Manager, изпращам хората към yogaibalance.online. Това е сайта. Тук отбелязвам, че искам хората да отиват към уебсайт. По-отдолу, следващата настройка, посочвам какво целя. Дали искам възможно най-много продажби. Тук има доста други варианти, като възможно най-много посещения на продажбената страница, възможно най-много кликове, повече импресии. В случая аз искам продажби, така че оставям максимален брой продажби. Следващата настройка е кой пиксел искам да използвам. Ако имам повече пиксели, те ще се появят тук в лист, един след друг. Затова е хубаво да бъдат кръстени по начин, който да ориентира кой пиксел искаме да изберем, като знаем към кой сайт е свързан. В случая аз имам само един направен пиксел, водещ към сайта yogaibalance.online, където поставих кода на този пиксел. Следващото поле избирам кое е събитието, което искам да проследява този пиксел, който сложих на сайта си. Събитието може да бъде абониране, добавяне на продукт в количка, някаква регистрация. Но аз искам поръчки, така че се спирам на първото, финализиране, и минавам към следващото поле. То е същото, каквото имаше и в кампанията, на ниво кампания, но тук е на ниво адсет, тъй като за този адсет ще задам отделен конкретен бюджет и целя продажби. Тук мога в това поле да посоча каква да е средната стойност, която търся като цена за придобиване на клиент за продажба. Ако не посоча такава сума в това поле, Facebook ще прави продажбите така, че да постига колкото може повече продажби, без да е зададена конкретна сума, към която да се опитва да се придържа, за да ми осигури продажба. Поставянето тук на някаква средна стойност може да изглежда, че дава сигурност, че няма да е прекалено скъпа цената за придобиване на клиент, но пък същевременно може да увеличи фазата на обучение на адсета. Защото всеки път, когато пускаме нови реклами на ниво адсет, набора реклами, Facebook започва отначало да трупа информация какъв тип хора харесват рекламите ни, какъв тип хора се ангажират с тях, кликат на тях или вече осъществяваме някакви поръчки, и докато се ориентира към какъв тип хора да насочва рекламата ни, адсета е в обучителна фаза. По-нататък в динамичния креатив, ако отбележим, че искаме да използваме тази настройка и възможност, това значи, че в следващото ниво на ниво реклами, когато добавяме изображенията и текста на рекламите, ще можем да добавим няколко изображения и няколко текста, и Facebook ще прави комбинации между тях, докато установи кои са комбинациите, които ни носят най-добри резултати.
Недостатък тук е, че човек не разбира коя е точната комбинация, която носи добри резултати. Продължавам към бюджета на ниво AdSet. Тук може да се избере дали бюджета да се зададе конкретна сума за всеки следващ ден или за някакъв период от време, ако знаем, че някакво събитие, например, има начална и крайна дата. Обикновено е по-добре да се избира дневен бюджет. Например, ако искам $10 на ден да харчи този AdSet за рекламите, които са в него, защото ако сложа крайна дата, а същевременно видя, че рекламите се представят много добре и ми носят много добри резултати и искам да продължа тази кампания, ако е сложена крайна дата, няма да мога да я продължа. В момента, в който достигне до крайната дата, AdSet ще се рестартира и ще започне да се обучава наново и да търси наново точните хора, които са ми носили резултати. Затова е по-добре да се оставя без крайна дата и да се наблюдава рекламата. И въобще колко ни харчат тези реклами в AdSet-а. И докато ни носят добра възвръщаемост, ги оставяме да си вършат работата. В следващите настройки се определя кога точно да тръгне рекламата, като определяме точен ден и час. Аз обикновено насрочвам малко след полунощ, за да обхване цялото денонощие. Например, от 23, 6 минути след полунощ. Не задавам крайна дата. Както и на ниво кампания имаше, тук също има варианта да се избере някакъв конкретен период, времеви, като дни или като часове в някакъв ден, в който искаме да увеличим бюджета с определена от нас сума. В случая не ми е нужен, така че няма да използвам тази настройка. В настройките местоположения на разглеждане може да се посочи държава, цялата държава или конкретно място, по адрес, например, и на какво отстояние около това място искаме да виждат хората, които пребивават там, рекламата ни. Освен точен адрес, мога примерно да напиша НДК. И тук НДК място излиза на картата адреса и мога да посоча на колко километра около НДК. Например, на 5 км, радиус от 5 км хората, които пребивават там, ще виждат рекламата. Аз обаче искам за цялата страна. Така че изписвам България. И сега отдолу има един важен подменю, линк подменю, което ще натисна, където мога да определя възрастта на хората, до които искам рекламата да достига. Като сложа мишката върху курсора, върху възрастта, тук излиза редактиране, възможност да се определи примерно над 25 години, ако искам. Отдолу в полето мога да изключа някаква група от хора. Ако предварително съм си направила групи, примерно с хора, които вече са купили този продукт, тук мога да добавя тази група с указания да бъде изключена и да не се показва рекламата на хора, които вече са купили, например. Езиците няма нужда да променям. Уточнила съм, че искам рекламата да достига до хора в България и това е достатъчно. Ако искам до хора, които говорят конкретен език в България, вече мога да използвам тази настройка за езиците, иначе не е необходимо. Следващите настройки Facebook ни предлага да определи, без да ги правим ние ръчно,
Като цяло Фейсбук се стреми все повече да автоматизира всичко и да не задаваме ние настройките, да го оставяме. Да търси за нас най-точната аудитория, за да ни осигурява резултатите, които искаме. Но ако искаме да имаме повече контрол, натискаме този бутон, който ни дава възможност за допълнително определяне на аудиторията. И ето тук вече възрастта, която може да избираме, не е само минималната, а от колко до колко години да бъдат хората, към които насочваме рекламата си. Какъв пол? Аз примерно мога да избера жени в случая. В полето отдолу може да се потърсят хора по интереси, като например ако аз тук изпиша йога, ще ми излязат разнообразни интереси, свързани с йога. Аз търся като цяло йога интереси на хора. Ето този резултат. И виждам, че са жените защото отгоре посочих, че таргетирам жени, са над 400, около 400 хиляди, към които мога да насоча тази реклама. Ако натисна предложения, Фейсбук ще ми даде още предложения за интереси, които също мога да избера и да добавя. И още един ценен вариант тук в разглеждане. Могат да се изберат още характеристики на хората, които търсим и смятаме, че са подходящи за наши клиенти, като демографски фактори, където са финансовото им състояние, например, житейски събития, като се има предвид, че тук се достига до хора, които във Фейсбук са посочили всички дали са тези данни. Например, дали са младоженци, наскоро сгодени. Ако не са посочили това, Фейсбук може да го знае по някакъв косвен начин, но пряко го знае само ако са посочили. Също и по поведение тук може да се търси. Ето хора, които обичат да пътуват, например. Хора спрямо това дали пазаруват често, ангажирани купувачи може да се посочи тук. Хора живели на различни места и може да си го разгледате подробно. Има варианти, които ако прецените, може да добавите. Аз оставям рекламата да достига до хора, които са с интерес йога. На бенефициент и платец добавям фирмата, от която се извършва тази рекламна дейност. И отдолу в разположения Фейсбук по подразбиране отново препоръчва да не правим ръчни настройки, а да оставим Фейсбук сам да прецени къде е най-добре да показва рекламите ни. Ако искаме повече контрол, отново отиваме на ръчни разполагания и вече може да посочим на какъв тип устройства искаме да се показва рекламата ни. Мобилен телефон, на настолни компютри и в кои платформи. Фейсбук, дали искаме само Инстаграм, дали искаме само Фейсбук, в Месенджер искаме или не искаме. Тук може да изключим всичко, което не искаме. И така имаме повече избор. И сега ще се върна към името на адсета, набора реклами. И мога да го кръстя по начин, който да ме ориентира. Например, йога курс жени, интереси йога. И продължавам напред с бутона напред към рекламите, които ще се съдържат в този набор реклами, в този адсет. На това ниво, като отиваме към рекламите, вече сме на нивото, на което избираме какъв ще е текста, посланието ни и изображението, с които определяме какво искаме да видят хората. Като решаваме и колко такива реклами искаме да има вътре в един адсет, в един набор реклами. Към този адсет, който нарекох йога курс,
Аз мисля да добавя 2 реклами. Сега правя настройките за първата. Ще я нарека, да кажем, йога банер 1. Следващата настройка е за рекламиране в партньорство. Тя за момента е за Instagram повече, където в самия рекламен текст се изписва и връзка към партньор, с който се рекламира. Това аз не го използвам. В раздела Самоличност се определя страницата, от която ще се пуска рекламата. Към този рекламен акаунт са закачени 2 страници. Готвя вкусно и йога и баланс. В случая избирам йога и баланс. Ако в личния си профил в търсачката на Facebook изпиша йога и отбележа, че искам да излязат резултати страници, свързани с йога, тук от страници. Ако вляза в някоя Facebook страница, като тази Yoga Burn, мога да отида на информация, прозрачност на страницата, бутона Виж повече и тук поглеждам дали тази страница изпълнява реклами в момента. Да, ето рекламите от тази страница могат да се видят в библиотека с реклами. Към библиотеката с реклами натискам. И виждам какви реклами в момента са активни или неактивни. Ето тук е отбелязано, че тези вече не са активни, но мога да видя и кои са активни в момента. Но идеята е да погледнете как изглежда една реклама. Вижда се от коя Facebook страница се излъчва тази реклама, какво е рекламното послание, текста, изображението. Отдолу се вижда и сайта yoga.burn.net, като burn.net е домейна, а отпред yoga е субдомейна. Така че това избирам и аз в момента, да пускам от Facebook страницата йога и баланс. По този начин при мен тук отгоре ще пише йога и баланс, когато хората виждат рекламата. И така от рекламният акаунт Реклами Радост и пускам рекламата към сайта yogaibalance.online, като в рекламата ще се вижда, че действам чрез Facebook страницата си Йога и Баланс. След като се избере Facebook страницата, от която ще тече рекламата, в следващото поле може да се свърже Instagram акаунт, ако искате рекламата да е видима и в Instagram. И в следващите настройки може да се създаде нова реклама или да се използва съществуваща вече. Като ако изберем тази опция, тук в списък ще се появят съществуващите реклами. Но тъй като в момента създаваме първата си реклама, оставяме създаване на реклама и отметка, че ще я добавим ръчно. Тоест ще добавим изображение или видео. Като варианта е да добавим едно изображение или един видеоклип, или да изберем от другите формати колекция или карусел, където може да се видят едновременно повече от продуктите, ако предлагате повече продукти и искате да ги покажете като карусел, където човек прелиства продукт след продукт, или като колекция, където се виждат повече продукти наведнъж. Аз ще кача едно изображение, така че оставям на първия вариант. Тук по подразбиране има отметка, че Facebook иска да показва рекламата ни, когато види, че потенциални клиенти се интересуват от сходно съдържание, сходни реклами и показва до тях и нашата реклама сред още други реклами. Аз предпочитам да махна тази отметка и да не използвам тази настройка. В раздела Creative на рекламата добавям изображение или видео. Аз ще добавя изображение
което ще кача от компютъра. Следващата стъпка имам възможност да променям това изображение, като изрязвам или за различни местоположения, където ще бъде показвано, мога да кача разновидности на това изображение, което ще пасва по-добре на тези различни места, канали, в които ще се вижда рекламата. А в следващия етап има възможност тук да се отметне, че искаме Facebook автоматично да прави такива нагласяния на изображението и промени по него, за да пасва възможно най-добре в различните канали, където ще се показва рекламата. От тук може да видим как ще изглежда това изображение при различните местоположения. В полето основен текст поставяме послание и емотикони. Този текст се вижда в горната част над изображението. Има вариант да се добавят и няколко версии на това основно послание и Facebook да преценява кое точно съдържание да показва, но нямаме контрол над това да можем да анализираме после кой точно текст, кое послание се харесва на хората. Facebook не ни дава такава информация. Затова, ако ще тестваме различни послания, е по-добре да са в различни реклами, където може да анализираме после резултатите, кое се е представило по-добре. В полето заглавие се слага текста, който се появява под изображението отдолу до сайта, където е и бутона. Тук се вижда "Свържете се с нас", но може да се избере и друг текст, като "Вземи офертата" или някои от другите варианти. Отгоре също може да се сложи отметка дали искаме Facebook да прави допълнителни оптимизации, като някакви размествания по текста, да покаже заглавието като основен текст. Аз предпочитам да не го използвам. В следващата настройка InfoLabels можем да подчертаем някакви предимства, които имаме за клиента. Като например тук от редактиране виждаме, че това може да бъде, ако имаме безплатна доставка, ако имаме някакъв период от време, който е по-впечатляващ, повече отколкото се предлага обичайно, човек да върне продукта, ако не му харесва. Ако приемаме плащания с PayPal, например, също. Тези три варианта са възможни тук. Ако, например, искам да отбележа и да изтъкна, си предлагам връщане на продукта, безплатно отбелязвам, в рамките на 30 дена, например. 30 дена мога да добавя това. И тук вече ми дава да добавя още предимства, които да бъдат изтъкнати. Например, ако искам да се подчертае локация на магазин, ако имаме физически обект, някакъв ценови диапазон в този магазин, какво е работното време, ако е с някакво привлекателно за клиента работно време, много разширено работно време в часове, примерно. Може да се изтъкне Facebook страницата ни, колко последователи има, колко харесвания, колко бързо отговаряме на съобщения. В случая аз не мисля, че тези неща са толкова важни за изтъкване, така че няма да използвам тази опция. На местоназначение добавям линк към уебсайта, където искам да бъдат отвеждани клиентите, които виждат рекламата. Но ако, например, продажбената страница е на адрес, който е твърде дълъг, като yogaibаланс.online, курс йога чакри с 5 бонуса, мога да искам клиентите да виждат
само йога и баланс.онлайн и посочвам на екранна връзка, че само това искам да е видимо, а ще ги отвежда на дългия адрес вече. Само ще изглежда като адрес, който е по-прегледен. В този раздел е това. Може да се добавят към уебсайта някакви бутони или форми, в които да пращаш хората към събития във Facebook или да ги насърчиш да ти се обадят. Но това може да се направи на сайта ти без да се ползва Facebook. На езици може да се активира възможността автоматично да се превежда основното послание и на други езици. Автоматичният превод обаче не е най-добрият вариант. Към проследяване, тук се дава възможност да се добавят към линка на продажбената ти страница някои параметри, които ще показват после при анализиране на резултатите от коя реклама са дошли кликове, продажби, но за тази настройка може да се направи отделно видео. И с това първата реклама е готова. Тъй като искам в този набор реклами, в единия адсет, който направих, да има две реклами, отивам на ниво реклами и дублирам съществуващата реклама още веднъж. Посочвам, че искам да си остане в същата кампания, като рекламата, която дублирам. И ето, вече има две реклами в този адсет, като само ще сменя името на втората, банер 2. Всичко ще остане същото като настройки. Във втората реклама ще сменя само изображението, което е видимо в рекламата. Затова отивам на ниво мултимедия, креатив на рекламата мултимедия. Премахвам съществуващото изображение тук и добавям ново изображение. Новото изображение вече е добавено. Текстът остава същия. Поглеждам как ще изглежда в Facebook на основния фид. И отивам към създаване на втори набор реклами. Ще дублирам първия. Дублирам го на същото място, в същата кампания. И сега вече имам два адсета, два набора реклами, с по две реклами вътре в тях. Във втория адсет ще променя, за разлика от първия, където съм насочила рекламите към жени с интерес и йога, във втория набор реклами ще насоча рекламите жени без да посочвам конкретен интерес. С широка аудитория ще оставя таргетирането. Това се прави пак в раздела избиране на аудитории. Оставям възрастта над 25 години, жени и махам интереса йога. Аудиторията е широка. Ще оставя на Facebook да подбере до кои точно хора да достигне рекламата. Само в наименованието на адсета ще махна интереси. Ще трябва да добавя нещо, което да ме ориентира, че аудиторията е широка. Ето как се промени наименованието тук. Така вече различавам двата набора реклами. Към кого са насочени. Като във втория набор реклами мога да променя рекламните изображения също или да ги оставя същите. Просто са насочени към различна аудитория хора. Ако искам да променя
изображенията, отивам във всяка от рекламите на ниво мултимедия и сменям изображението. И така вече имам една кампания, в която има две подпапки, два адсета, два набора реклами. Във всеки от тези набор реклами има по две реклами. И те вървят с по $10. На всяка папка се едно е обозначено, че с $10 трябва да разпределя тази сума между съществуващите вътре в папката реклами, като Facebook ще насочва сумата приоритетно към рекламите, които се справят по-добре и там ще увеличава бюджета към тях. Ако искам в първия адсет да добавя още една реклама и да станат 3 реклами вътре в папката набор реклами, мога да се върна тук в първият адсет на настройките му, меню за действие и да избера Create Ad, добавяне, създаване на нова реклама, или просто да дублирам някоя от предишните вече създадени, дублиране още веднъж. Ето я с обозначението Copy. Променям наименованието на третата реклама, Banner 3, и така вече в първият адсет имам 3 реклами, но те продължават на ниво набор реклами или адсет да са настроени да вървят с $10 на ден, което значи, че Facebook може да няма достатъчно бюджет да показва и трите достатъчно пъти, така че да се ориентирам кои от тези реклами се справят добре. В малко бюджет Facebook ще се ориентира предимно към една от тях, най-вероятно, която се справя най-добре и ще дава най-много от средствата за нея, така че е добре да вдигна бюджета. Затова се връщам тук на ниво Adset, набор реклами, и отивам при бюджет. Дневен бюджет променям от 10 на $20. Така рекламите от първият адсет ще вървят с общ бюджет $20, а във втория адсет има две реклами, които ще вървят с дневен бюджет $10. И така, когато всичко в кампанията е готово, може да насрочим адсетовете за някаква определена дата, в която ще тръгнат. И ако не ги публикуваме в момента, всичко до сега е запазено в чернова. Ако тук в черното поле натиснем хикса, ще затворим, не натискаме публикуване, а затваряне или хиксчето отгоре на този прозорец. Затваряне. И тук в основния панел вече се ориентираме къде се намираме спрямо навигациите отгоре, кампании, набор реклами и реклами, кое свети в синьо. В момента сме на набор реклами. Това са кампании, набор реклами, реклами. Ето ги изобразени по този начин. Ако искаме да видим всички кампании, натискаме върху кампании и виждаме, че в момента имаме първата кампания, която създадохме. За да я редактираме, без да кликаме, само посочваме с курсора върху името и излиза с моливче едно подменю редактиране. Ако натиснем там, отиваме на ниво редактиране на кампания. И тук вече дървовидно може да преминем към всеки от следващите раздели.
и да публикуваме или да затворим отново от черния хикс, затваряне, без публикуване. Кампаниите също могат да бъдат дублирани, като избирам от вариантите тук дублиране един път и попадаме директно в настройките на ниво кампания. Името ѝ може да бъде променено както от тук, така и ако изляза отново и се върна в основния изглед на панела рекламния, от моливчето до името точно, редактиране на името на кампанията, като тези две кампании не са CBO с бюджет оптимизиран на ниво кампания $30, а вече е променено на ABO, кампания оптимизирана на ниво бюджет AdSet. Пак цялата кампания върви за $30, които се харчат всеки ден за рекламите, но бюджетът е зададен на ниво AdSet, ABO, за единия набор реклами $20 дневно и за другия набор реклами $10, пак с общ бюджет за цялата кампания $30 на ден. И това мога да го отбележа в названието на кампанията ABO $30 или нещо сходно, както и датата може да се добави, когато е започнала поне да върви тази кампания. Такова дублиране на една и съща кампания може да се направи, когато видим, че рекламите в една кампания се представят добре, но след време започнат вече да не ни носят добри резултати или цената на придобиване на клиент се повишава. Тогава можем да дублираме същата кампания и да я пуснем отново, като по този начин се надяваме, че Facebook ще започне да показва рекламите на някаква друга част от нашата аудитория, която все още не е виждала тези реклами. Когато сме готови с настройките на някоя кампания, можем да я публикуваме чрез зеления бутон публикуване и същевременно е добре да се уверим, като маркираме конкретната кампания, че на всяко от нивата реклами, набор реклами, кампания, ето като натиснем реклами след като сме маркирали кампанията, излизат всички съдържащи се вътре в кампанията реклами. Трябва да се уверим, че бутона тук е активиран на всички тях, на всяка от рекламите. Също на следващото ниво набор реклами също трябва да са активирани. Аз в момента не ги активирам, защото нямам закачен платежен метод банкова карта към този рекламен акаунт. Но на всяко от тези нива трябва да светят в зелено активирани бутоните. И рекламите всъщност ще тръгнат, когато Facebook провери дали отговарят на условията и ги одобри, което може да отнеме различно време при различни акаунти. Може да е минути или часове, или дори по-дълго време, но това е начина да се навигира между различните нива на кампанията.